Здравейте хора, аз съм Лизинслав и тук и съм сам, защото нещо стана с братовчет ми. Това е Minecraft сервер, за който ви говорихме, толкова сме развити. Не знам какво ще пишете в коментарите. Имаме само тези работи, ама знам, че ще кажете, не са чак толкова с малко. Знаем, че не са чак толкова с малко. Ама, какво да се прави? Аз вече имам хляб и всичко сме правили. Имам диаманта на броня. Имам 2 въйци, само половина на риба. И тук те са ни такова, че спред тема. Той не си го сложи. Не знам защо. Тук те няма. Значи, тук те са ни и тези работи. Вътре съм си го ставил. Тук имаме такива. Тук те са всички ендърперли, които може да видите, и диаманти, колкото искате. О, чакай малко, бе. Значи сега... Ако имах... нищо, че няма съм. Ама ще е такова, нали... Какво? Това сервера? Отчет ми къде е? Няма го в сервера, бе. Сега е тук и ще направим. Малко така... Да направим така, че да имаме сид вече. Ууу. Как стана това? 10 сид от 5 такива. Още едно семено. Братовчет ми нещо станаше, опитвам да му звънна. Сега само да видя колко минути са ми. 2 минути. Както казахме, имаме тук и тези chest room. Само да хвана нещо, ще ви го покажа. Ама аз вече ви го показах. Добре, имам бъфер шифове, които знаят, че не се ядат. Имам 10 обикновени боци и такива. Тук ми нали сяденето, ама стъклова, не знам къде е братовчет ми, нещо стана с него. Май съм с стара, както е. Какво? Добре. Вкратце се стреснах само. Ама аз нямам меч. Това е проблем. Като и нещо да спре. Да ма удря. Ще го бия. Добре, къде беше сега? Чествате с меча. Ето. Ела ми, бе, зомби. А то ме запали. Дайте да днера. По-добре да се държи меча с мене, че... Никога не се знае. Как ме сплаши това зомби. Сега съм махнал едно семено и пак трябва да се раствам. Много хора. Ето. Значи ти ми трябваш. 3 семена. Остана ми семено. Имаме всякъде. Добре, готови сме. Не знам какво е станало с братовчет ми. Може би е правил клип и затова не ме е звънял. Съм махнал скайпа. И сега... Чакай малко, ама някой ще да се телепорт до мен, ама аз не знам какво. Аз па защо пиша с големи букви? Защо съм? Никой не искаш ми някой, ама то вече свърши, тъй че... Добре. Значи...
Така? Аха. Аз мисля, че рибата и той трябва да свари. Ало, Чочо, аз вече почнах да правя клип на Майнкрафт. Не видях нищо енчантното, аз вече имам 2 въдици. Да. Ти къде си? Добре, той вече се включи вратовчет ми. Ние тук да играем и нали аз показах всички работи, каквото имаме. Показах им честно, ама не показах всички. Изчакайте малко, сега искам да ви покажа едно нещо. Тук те са ни златните ябълки и найм-таговете. Аре бе. Тук в първия чест. Това е само на братовчет ми. Не знам защо те го направил. Тук той да показва всичко и там. Човек, ама всичко си е за всички. То може и аз да си направя един чест, който е само за мен и аз да се държа моите енчантните въйци, не? Аз ще видя колко време ми е, нали, клипа. Значи 6 минути съм го правил. Не знам защо хващам водни линии. Аз вече направих фармата, човек. Не знам. Ама втората въйца, която хванах е малко по-тъп от тая, която имам аз. Добре, сега ще ви малко ще му дам моята въдица и ще отидем на Skywars, нали тъй? Това е само показването на нашия сървър, нали, оцеляване в сървър с братовчет ми. Те ще се казва това, клипа. И после ще направя още един Skywars епизод 1. Нали? И хващат се хубаво. Добре, аз сега отивам, нали, да направя хлябовете, всичко. Ето, дете. Имам 3 хляба, имам храна, значи сме добре. Нати въйцата. Ехо! Ето ти въйцата. Изчакай малко, нати въйцата. Кой викаш? Моята има такова енчанта име Unbreaking 3, Woods of the Seya 2 и Lure 2. Кликаш? Да. Добре, аз слагам моята въйца тук. Те меча си го... не, въйцата винаги си в мен. Той се слага тук те. И си оставям бронята. И си взимам айрон бронята. Добре, слагам си. И взимам си. И слагам. И слагам. Добре. И това мисля за този клип, хора. И ще ви казвам чао!